Здравейте всички, аз съм SkymanBG, а това е 9-ти епизод по поредицата ми на играта PC Building Simulator. Не съм разцъквал от предния път, макар че супер много ми се цъкше. Исках да стримвам PC Building Simulator, обаче реших да не го правя, понеже реших, че е тъпо така да имам една поредица в YouTube и да действам и на стрим. Затова реших да не пипам PC Building Simulator. И де факто почвам от където оставихме миналия път. На този трябваше да му сложим 8 RAM. На това му бях поръчал 2 по 2 гигабайта. Този искаше нова видеокарта и 8 RAM. Де факто те ще пристигнат утре. Тук няма никого. Така че да, мисля, че единственото, което мога да направя, е да дойда утре. Да скипна до утре. Чуда се защо си купих гардероба, след като той просто сторва компютри, които аз нямам. Но голяма работа. Така. Това, кое аз на това не му ли поръчах? А не, той искаш само видеокарта. Така, поръчах му видеокартата, сега ще му я сложим. GTX 1060 6 гигабайтовата карта, която е един доста добър избор. Макар че за бюджетен гейминг аз бих си купил 3 гигабайтовата 1060, която е по-хубава от 1050 Ti. И да, в последствие бих направил апгрейд. Но 6 гигабайтовата 1060 също е добре. Така, сега да му ръгнем само флашката на този компютър. Да можем да му пуснем 3D Mark. Защото ще отнеме много време. През това време мога да оправя другия компютър. Добре, кога ма засърбяно са, бе? Това не е нормално. Така. Сега и гърба ма сърби. И ръката ма засърбя. Абе, какво се случва? Пак носа. Мисля, че влязах в един порочен кръг с това чесане. Пускаме 3D Mark. И оставяме компютъра през това време. Ето на този печага ще му сложим още 4 гигабайта RAM. Така. Ети 4 плочки по 2 гигабайта RAM. Така. Кабели. Някъде да включи компютър, който не е свързан с тока. Между другото, последно си мислих, че днес трябва да снимам RAFTSL. Мисля с цял ден как ще цъкам PC Building Simulator най-накрая. И си викам, просто в последния момент реших, че ще снимам RAFT. И до последно си мислих как трябва да снимам RAFT. И да, вече бях пуснал играта, бях пуснал OBS-а, когато се сетих, че де факто трябва да е PC Building Simulator, не RAFT. Пък и не ми се цъкаше много RAFT. И цъкаше ми се PC Building Simulator. Така. Между другото, за тия от вас, които не знаят, че стримвам, отдолу в описанието има линк. Дори и днес ще стримвам, понеже е сряда. Къде е вторник? Аз стримвам понеделник, вторник и сряда. Така. Пускаме и то 3D Mark и ще изрежа долу, когато и двата са готови. Готови са и двата компютъра, то му оправих кейса и между другото забелязах, че много ма кефи вентилатора на процесора. Вижте колко яко се върти просто. Така. Трябва да сглобим кутията и на този. Нито един от двата не даде синия крани. И двата си работиха. Пащаме ги и ги тропкаме и тука. Като трябва да взема другия, на който трябва да му сменяме. Да го направим да дигне голям скор на 3D Mark. А той има също такъв вентилатор. Така. Той иска да дигне 2300, 2351. Има 960 и 8 RAM. Което според мен и опита ми с тази игра би трябвало да е достатъчно. Но сега ще пусна един тестов 3D Mark, който също ви изрежа. Ако чуете, що ги изрязвам, просто защото за да изпълни един компютър 3D Mark, това са 2 минути, които няма смисъл да гледате. То нищо не се случва. И мисля, че би трябвало това да е достатъчно, за да такова, за малкия скор, който той иска. Вижте, в жълто изглежда, ляко, в зелено беше по-яко.
Това е жълто, човек. Със тия вентилатори ги има всички цветове. Що си взел жълто? Цялата ти кутия е червено-розова, така главно. Ти взел жълт вентилатор, брат. Логика. Логика. Така, 3D Mark Advanced Edition. Трябва да го пусна да се рестартира. И ще видя в PC Bay какво се случва. Но съм зле. Ръчно рестартиране. Директно пускам 3D Mark. Така. Ще видим в PC Bay дали няма нещо интересно. Има някаква кутия, която може да вземем. Защото не трябва в момента да правим такова, нямаме нужда да правим компютър. Но когато почнем да правим, ще имаме нужда от кутия. Искам да сравня цените с шопа. Моля да правя така на Windows 10, не. Cooler Master. И сега би трябвало да излезе и тази кутия. За $27 няма се цигана. Team Group, искам освен това да проверя RAM-та. Аз сериозно не правилно го написах, просто трябва разделено. Team Group. Така. 8 гигабайта GeForce Delta 2, да. 16 долара, то PCB няма никакъв общ дето смисъл от него. Вие ни вгънясте така за 3 долара. Взимаме парите от това. Взимаме парите от това. Така, трябва да апгрейднем CPU-то за 5 дена и да подкараме 3D Mark, окей. Имаме някакъв нов Radeon. Трябва да апгрейднем видеокартата. Общо същото, но за видеокарта. Там двете дете направихме, пак бяха едни и същи. Просто за процесор и видеокарта. Така. 2227. Той иска със 100 и нещо отгоре. Съответно, това може да се оправи от хард, може да се оправи от процесор. Видеокартата можем да му подобрим. Ще вземем та... Всъщност, първо ще таковам. Първо искам да видя процесора му какъв е. Ако имам по-хубав процесор, да, мисля, че можем да сложим по-хубав процесор. Не. Не можем. Връщам му стария процесор. CPU cooling. Така. Ще му апгрейднем видеокартата. Той има 960, 4 гигабайтова. Почти убеден съм, че имам по-хубава видеокарта в мене. График карт. Така, 1050 няма да бъде. Така. Може някоя 1050 яйка му сложим. 1030 мисля, че също може да му свърши работа. Така. Вече имам две такива видеокарти. Мисля, че най-добре ще му да му сложа просто 1050 яй. Така. И съответно пак трябва да се тества... Такова. Пак трябва да се тества 3D Mark. Пускаме компютъра. Пускам 3D Mark и директно приключвам деня. Понеже утре пристигат два компа. Така, тук ще трябва платим $50 и да сме направили два компа. Които направим бързо. Go to work. Така. Пащам директно единия. Ти. The fuck? Сложил съм му по-слаба видеокарта. Това ли искате ми кажете? Еми, явно ще се наложи да му поръчам нещо повече. Как? Става това
дето ми се случи току-що. Така, този иска апгрейд на видеокартата, ще го направя още в момента. И ще поръчаме видеокарта и най-вероятно процесор за ония комп, така. Ти с какво беше? Се и това де всичко е по-добро от него. Дали 1030-ката, която нямам какво друго да правя, ще се води апгрейд на видеокартата? Не. Добре. Явно трябва да слагам хубави карти. Така. За сметка на това, мога да му сложа една 1050-ка абсолютно безпроблемно. 2 гигабайтова ли да бъде? Дайте да видим с една 2 гигабайтова 1050-ка дали ще засече, че е апгрейд на картата. Така. Само да свържа всичките неща. Включвам го. Не, да! Не, не е апгрейд на картата. Така. Ще му сложим 1054 гигабайтово. И ако пак не е апгрейд на картата, ще поведя. Аз пък нямам... То май няма 1054 гигабайта, аз не знам какви простоти говоря. Това му 1050i, което няма как да не е апгрейд на скапаната му карта. Как ще не е апгрейд, бе? Какво се случва с тия карти? И на тоя и на ония компютър отзад. Ще трябва да им поръчваме и на двата компа видеокарти. И направо ще видя с на този процесора какво ще се случва. Така. Това е с някакво дъно, дето не го знам, съответно не знам какъв соките и не знам дали имам процесор за него. С Ryzen е. Охо, на то му апгрейдвам процесор още в момента. За твой късмет, мой човек, имам една Ryzen 5-ичка, която ще ти свърши идеална работа. Знам, че не се пише идеален. Моля ви, нема нападайте. Така. То не мога да му сложа кулъра. Какво му пречи на то? А. Ето какво му пречи. Клоуз готово. CPU кулинг. Така. Връзвам кабелите. И пускаме директно компютъра и 3D марка. От тук трябва да си взема една флашка. Така. Затваряме кейса. Да е complete. Пускам 3D Mark и поръчвам двете видеокарти, да трябва да поръчам. Така. Опа. Малко си бутнах поп-филтърчето. Рестарт. Така, този, каква видеокарта имаше? Той имаше 960-ка. Ония имаше... някакво скапано AMD нещо, което не знам как е по-слабо от 1050i. В смисъл... да. Да. Откъдето да го погледнеш, трябва да е по-силно. Погледна само имейлите, той ще ми даде $205. Той ще ми даде... $300. Отивам в видеокарти. Само си видя инвенторито. Инвенторито. Инвенторито е глупост.
960 му 4 гигабайта, 1304, 1753. О, тия 3 гигабайта. Ето за това. Всички така, 1050 има, тя има 4 гигабайта, тая има 3 гигабайта. Не са гигабайтите важните. Ето. Ето. Core frequency. Ще поръчаме една така. Само да видя. Някаква по-ефтинка, няма ли? Не, тази е най-ефтината. Направо ще поръчам две такива. Да пристигнат утре. И пичуваме с това бъде този епизод, надявам се ви е харесал. Ако е така, не забравяйте оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страницата ми, посетете в Instagram, двата линка са отдолу в описанието, заедно с линка за Twitch-а ми, за стрима ми. Мерси и бай-бай!